Моля за внимание. От името на община Брезово искам да ги поздравя с добре дошли на 6-тия празник на Слънцето в най-дългия ден от годината. Празник, който се организира от община Брезово, заедно с туристическо дружество Средногорец, Тракийско общество Трескея и под патронажа на професор Валерия Фол. Професор Фол е основният виновник, за да съществува този празник. Той е създаден от нейното наставничество и сценарий. Искаме да й благодарим още веднъж. Тези от вас, които са идвали предишни години, знаят как протича празника. За тези, които за първи път са дошли, ще кажем. Сега ще видим един обред в прослава на Слънцето от Тракийско общество Трескея. Доктор Георги Мишев ще ни разкаже по-подробно в какво се състои и каква е символиката. След като приключи тук празникът, видяли сте малко по-надолу в гората шатрите, където професионална гимназия Злати Бояджиев Брезово представя кулинарната изложба "Храната на траките". Там ще може да разгледате и да опитате храните. И най-в ниското, за тези, които искат накрая да си направят пикник, има и скара, която чака клиенти. Организационен въпрос. Автобусите, тези, които са с автобуси, тръгват в 1 часа. Давам думата на доктор Мишев. Здравейте на всички! Аз, противно на това, което каза Иван, няма да гледам да съм много подробен, защото ще слънчастия, ако трябва да съм подробен. Ще гледам да бъда съвсем кратък, но все пак да научите нещо, защо нали сме тук, каква е идеята на обреда и на деня. Може би знаете, а пък тези, които не знаят, нека да научат. Днес народа ни почита и пази паметта за един празник, за един обред, посветен на Слънцето. Така наречения Еньов ден, или Среди лято, или Иван Билюбер, както е известен в най-различните райони на България. Този ден е свързан с почита към Слънцето и към билките. Според народната представа на този ден Слънцето по време на изгрева трепти и играе от радост, то танцува, измива се във всички води, така се обновява силата и е радостно, подскачайки, отива към зима и към майка си. Така народната представа е запазила древната вяра, че Бога Слънце първо има майка, второ, никъде не чуваме, че има баща, но трето, разбираме, че то се връща към майка си, когато започва вече низходящия път. Защо казвам низходящия път? До деня на лятно слънцестоене, деня нараства. Това е до 21-22 юни, чисто астрономическо събитие. Няколко дни Слънцето е като спряло. След 24 юни деня започва да намалява, а нощта да нараства. Така. Това е лятното слънцестоене, а зимно слънцестоене е Коледата, която всички познаваме, която започва обаче от Игнажден, от 20 декември и продължава до 24 е последната от тези 3 нощи, 25 вече е раждането на новото слънце. 24 юни е свързан с билките, които, получавайки роса, получавайки дъжд, получават и силата на Слънцето. И хората, за да получат от тази сила на Слънцето, берат билки и търсят някакво съприкосновение с тях, за да може и те да получат от силата и от здравето, което Слънцето носи. Без Слънце няма живот, без топлина няма живот, без значение кой в какво вярва, дали вярва или не вярва. Ако го няма Слънцето, няма да има никакво значение кой в какво вярва или не вярва. Нали? На фона на зимата, която изкарахме, събирайте днес слънчева светлина и топлина. От днес е и началото на лятото.
Обреда, който ще видите, е възстановка по писмени извори, тъй като нямаме едно към едно записан обред, който, нали, траките да са ни дали записани и ние днеска да следваме сценария. Но древните автори казват, че Хелиос или Бога Слънце, Хелиос са го наричали елините, е едно от най-почитаното божество на конелюбивите траки. Други автори казват, че Слънцето те наричат и Сабазия и го честват с разкошна религиозност. Разкошната религиозност е свързана с песните, с танците, с веселието, с множеството обреди, с множеството песни, които и нашата традиционна култура е запазила. Обреда, който ще видите, представлява поднасяне на дарове. Това са свещени течности, възливането с вино, с зехтин и с мед, поставянето на други жертвени дарове в огъня, молитва към богинята майка, която е началото на всичко, която е природата, която за древните и за нас се свързва с твърдта, с земята. Затова казваме планината майка и горо легоро, ама гората е женски образ при нас. Горо горице. И там има и ни песни как била невярна, ама там певиците могат да помагат. Бога Слънце или Еньо е вярван, че днес намята вече кожуха си и отива да моли вече за сняг. Започва вече да се обръща към студ. В молитвата към него ще видите поднасяне на вино, като виното е свързано с слънцето и знаете, че най-хубавото вино става от грозде, което е на слънце. Значи ако гроздето не е на слънце, вино няма да стане. Но има и още нещо, което искам да ви кажа. Виното е продукт на културата. То е продукт на човека, който е свързан в общност и който изповядва някаква култура. Т.е. този човек е намерил начин така да облагороди и себе си, и земята около себе си. След поднасянето на даровете ще направят, нашите певици ще напеят венеца, тъй като венеца, за да стане жив, му трябва песен. След песента венеца става жив. Като преминем всички през венеца, минаваме в посока към слънчевата стела. Излизайки от венеца, ще ви напръскаме с вода. Водата е изворна, но малко сме сложили от тази вода тук, защото тая вода тук е попила и от слънцето. Няма да я пиете, тъй че не се притеснявайте, нали? Нищо, че е, нали, така била на открито. И от тук отиваме към слънчевата стела, за да си поднесем и там даровете. Ще разпределим от погачката, защото всички трябва да споделим храната си с боговете и с земята, която ни храни всички нас. Наслаждавайте се на обреда, надявам се да ви остане приятно преживяване. Който пък изпитва нужда от това да повтаря нещо от молитвата с нас, винаги е свободно и спокойно може да го направи. Нещо, което забравих да кажа. Тъй като молитвата е към слънцето, ще моля вие, на вас няма да ви се молим все още. Пожелавам ви да постигнете божественост и към вас да отправяме молитва, но до тогава нека само към слънцето. Като тръгнем надолу към стелата, изберете си една страна и вървете от нея, не пресичайте пътя. Хубаво е човек, като избере един път в този живот и да го следва. То дано да е правилния. Заповядайте ето тук. Заповядайте ето тук. Какво да височка? Да седиш. Няма никакви да виждаме. Нека тази, която е била преди всички, могъщата, тройната, нощната, факулоноската, тази, която знае тройната тайна, която е тройна и една, нека тя да благослови този обред, за да достигнат молитвите ни до боговете. Богинята. Благослови олтара, за да достигнат молитвите ни до боговете. Ние сме тук, за да почетем боговете и богините. Боговете и богините. Боже,
Боже, който със своята колесница който със своята колесница изгряваш от изтока изгряваш от изтока и залязваш на запада. и залязваш на запада. Носим ти зърно, Носим ти зърно, за да назобим с него конете ти. за да назовем с него конете ти, За да препускаш по небосклона за да препускаш по небосклона и да ни даряваш благословията си. и да не даряваш благословията си. Както в същността на гроздето се съдържа виното, нека така и богинята в същността си да бъде добра и благосклонна към нас. Както смокинята съдържа в същността си хиляди семена, нека така и богинята, майка на смъртните и безсмъртните, да бъде в същността си благосклонна към нас. Майка, от чиято отроба Майко, от чиято отроба всичко намира своето начало всичко намира своето начало и в която се завръща и в която се завръща на своя край. на своя край. Приеми благосклонно Приеми благосклонно и ни дари благословията. и ни даде благословията си. О Боже на слънцето, Боже на слънцето, Ти, който гледаш в сърцата на всички смъртни, ти, който гледаш Сърцата на всички смъртни, но чието сърце никой не може да погледне. чието сърце никой не може да погледне. Дай на земите и домовете ни здраве и късмет. Дай земите и домовете ни здраве и късмет. Нека да са благословени тези, които живеят в домовете ни. Нека са благословени тези, които живеят в домовете ни. Нека да са здрави тези, които обитават земите ни. Нека да са здрави тези, които дават земите ни. Дари на всички здраве, късмет и добро име. Дари на всички здраве, късмет и добро име. Чуй ни, блаженни, Чуй ни, блаженни, проникваш в сокото си вечно, проникваш в сокото си вечно, във всичко, във всичко, злато блестящ титане, злато блестящ титане, Хиперион, Хиперион, светлина небесна, светлина небесна, неуморим, неуморим, самороден, самороден, за живите прелесна гледка, за живите прелесна гледка, раждаш отдясно зората, раждаш отясно зората, отляво нощта отляво нощта и се смесваш с хорите, и се смесваш с хорите, да се залавяш за танци да се залагаш за танци в 4 стъпки, в 4 стъпки, колесничар и бегач, колесничар и бегач, ведролик си, ведролик си, стихиен и огнен, стихиен и огнен, който в шеметни вихри който в шеметни вихри обхождаш кръга безконечен, обхождаш кръга безконечен, за благочестивите вожд за благочестивите вожд, към прекрасното, към прекрасното, гневен към злите, гневен към злите, с лира златна, с лира златна, чертаеш по космоса път, чертаеш по космоса път, хармоничен, хармоничен, сочиш дела благородни, сочиш дела благородни, герое, герое, хранител на хори, хранител на хори, космовластник, космовластник, свиреш на сирник, свиреш на сирни, огнепътен, огнепътен, движиш се в кръг, движеш се в кръг,
животодарен животодарен и пъстър, и пъстър, изкрящ, изкрящ, плодоносен, пеянен, пеянен, вечно цъфтящ и чист, вечно цъфтящ и чист, татко на времето, татко на времето, Зевс безсмъртен, Зевс безсмъртен, ясен сияен за всички, ясен сияен за всички, кръжащо око на всемира, кръжащо око на всемира, гаснеш, гаснеш, отново изгряваш, отново изгряваш с очите, красиво блестящи, красиво блестящи, съдник на право, съдник на право, другар на водите, другар на водите, вселенски владетел, вселенски владетел, на верността си пазител, на верността си пазител, око на законност, око на законност, ездачо, ездач, гонеш с звучния бич, гонеш си звучния бич, колесница, колесница, 4 коня, 4 коня, Хелиос, Хелиос, чуй ни словата, чуй ни словата, на мислите дай дни честити, на мислите дай дни честити. Нека тези, Тези, които обитават тези места, които обитават тези места, да бъдат благосклонни да бъдат благословни и да приемат и да приемат жертвите, които принасяме в тяхно име. жертвите, които принасят тяхно име, И да донесат на всички и да донесат на всички здраве, здраве, късмет късмет и добро име. и добро име. Който иска да възлее, заповядайте се да възлейте в огъня. Дайте на мене. Разбира се. Венец да вземем. Да, заповядай. Благодаря. Зад те предавай на някой. Бабите да дам. Вземи опанати, вземи ти хляб. Всичките са да дам. Вземете си от хлебчето и може да ги възпитате. Може да ги възпитате. Ядайте.